Уважаеми зрители, здравейте! В настоящия материал ще представя така по-интересните елементи от програмата на проекта Българска футболна федерация. Това са въпроси, които много хора ми задават, които така с моя сътрудник Николай ще ви представим така синтезирано. Ники, здравей! Здравей! Добър вечер на зрителите! Започваме така с по-важните въпроси, смисъла на целия проект. Ники? Искам да попитам каква е основната идея на БФФ и защо го създаваш? Основната идея, мисля, че е ясна на всички хора, които обичат футбола в България. Ние отдавна сме свидетели на един футбол, който е изпълнен с много поквара, с много корупция, с много лъжа, измама, некомпетентност и грешки. От една страна игрови грешки, от друга административни, от трета съдийски, от четвърта страна морални. И мисля, че много хора вече съзнават, че просто имаме нужда от някаква промяна. И аз вярвам, че тази промяна не може да дойде от хората, които досега правиха този футбол. И има нужда от нови хора с нови идеи. Аз предлагам цялостна реформа, с нови идеи в играта, в административното устройство. И мисля, че моя футбол може да привлече така доста внимание на хората. Добре, защо България според теб има нужда от алтернативна централа? Значи, основното е голямата разлика между футболната класа на играчите и способността да управляваш. Ние до сега разчитахме на хора, които бяха много известни и много успели, само че като играчи. Аз вярвам, че да ръководиш футбол се изискват много повече качества и доста по-висши качества. И за мен един играч, дори да е много добър като играч, това не значи, че може да бъде добър като ръководител. Не достига футболна компетенция, не достига морал, дори не достига българщина. Българщината също е силно закодирана и така заложена в моята програма. А според теб е възможно ли да има две паралелни централи? По принцип да. Законово няма никаква пречка, морално мисля, че също няма. Има свобода за това нещо, има поле, има простор. Това е като музиката. Аз като музикант мога да кажа, че както един оркестър избира сам как да свири Бетовен, примерно, така друг оркестър може да избере да го свири този Бетовен по различен начин. Самия футбол не е нечия интелектуална собственост, т.е. той не е авторски продукт, собственост на някого, така че мисля, че всеки е свободен да го прави както намери за добре. Добре, а би ли казал каква е разликата между БФФ и БФС? Като основни реформи се характеризира моят проект с големи промени в самата игра. Моят проект предполага отпадане на засадата, отпадане на това групиране в глуха защита на целия отбор. Аз предвиждам максимум 4 бранители срещу 4 нападателя в последната третина на терена. Съвсем други правила за изпълнение на дуспа и елиминиране на най-важното на равния матч. Равния матч беше една от основните грешки, тъй като е изключително трудно два отбора към един и същи момент да са наистина на едно равнище, тъй като това представлява равнище на редица спортни и спортотехнически показатели, които наистина е много трудно към един момент да бъдат на едно равнище. Просто самите играчи, ако нямат възможност да покажат какво могат, тъй като за тази цел трябва да създадат положение, създаването на положение е много трудно, дори по-често е много по-трудно от самото реализиране на гола. Централата трябва да го предостави тази възможност чрез изпълнение на дуспи. Дуспите предполагат и проверка на стрелковите способности, и то на всеки един играч, и проверка на психическите способности, проверка на равнището на вратаря, дори треньорското съпоставяне. И така вече един отбор показва наистина колко е добър. Добре, а какви са първите стъпки в случай, че събереш необходимите средства? Първата стъпка е иницииране на демонстративни матчове. Аз съм разговарял с инвеститори, така с потенциални сътрудници, само че всички те искат да участват, ако имаме вече нещо готово, ако имаме нещо изградено, някакъв начален старт, някакъв начален проект.
Затова първата крачка, ако успея да събера така нужното финансиране, е демонстративни матчове, с които ние да излезем вече на сцената, да излезем на българската футболна сцена и да представим пред общество, пред медии нашия проект. Интересно. Кой може да се присъедини към БФФ според тебе? И футболисти-любители, и професионалисти. По принцип няма някакви ограничения. Единствено е да не са членове на БФС, тъй като аз съм категорично против и ФИФА, и УЕФА, и БФС. Аз искам да създам нещо съвсем различно. И могат професионални клубове да се присъединят, но предполагам, че те ще проявят интерес чак нататък, когато се развие проекта. Така че на този етап съм фокусиран върху това да се поканят ветерани, хора, т.е. играчи, които наскоро са приключили кариерата си, хора с опит и най-вече хора, които не са обвързани с футболни клубове, за да могат да имат така свободата да работим заедно. Да, това е интересно. Могат ли според тебе известни футболисти да участват? Ако искат, разбира се, да. Това ми е генералната идея, да се поканят известни футболисти, български, подчертавам, че това е български проект, български футбол. И идеята е да се поканят наистина водещи български футболисти. Да. Добре, а какви са условията за клубовете, които искат да участват? Основното условие е да се съгласят с моите правила, и игрови, и административни, най-вече игровите, тъй като ние говорим за един доста различен футбол. И другото е да не са членове на БФС. Всеки е добре дошъл и да се работи с български играчи. При мен не може да се работи с натурализирани чужденци, тъй като аз съм категорично против това, не че имам против нещо чужденците. Защото за мен е важно да имаме дори не толкова силен футбол, но да се знае, че е български, наш национален български футбол и да има работни места, в които да се развиват младите български играчи. А вече проекта, дай Боже да се развие за нататък, за напред, може да се създаде паралелна лига за смесени отбори. И с българи, и с чужденци, но отделно от нашия шампионат. Да, следващия въпрос допълва предишния. Ще има ли национални отбори или регионални лиги? Първо започваме от най-малкото няколко отбора, като за демонстративните матчове. После вече, дай Боже да има финансиране, да има такава възможност. Създаваме една лига, примерно от 6 отбора. Те ще са към федерацията с наети футболисти, свободни агенти. Сега може, ако иска някой отбор, да се присъедини. И вече лека по лека оттам нататък градим нагоре. Ще мислим и за лига, каква да бъде точно, как и за младежки футбол, и за национални, международни матчове, вече нататък. Дай Боже да се стигне до там. А според тебе има ли аналог някъде по света този проект? Има. Има в футбола по-рядко. В други спортове се среща, също не често, но има. Но пак казвам, дори да няма аналог, ние не сме зависими нито от БФС, нито от ФИФА, нито от УЕФА. Това си е самостоятелен проект, който никой нищо не може да има никакви абсолютно претенции към нас. Окей, според тебе доколко нов е модерният футбол спрямо до сегашния? Много нов. Моите реформи генерират поне 30 до 50% иновация. Ние говорим за една чак нов спорт, не, но една голяма нова, иновативна модификация на досегашния футбол. И в случай, че това е така, какви футболисти ще бъдат поканени за проекта? Казах, любители, професионалисти, българи на този етап, държа да бъдат българи. Свободни агенти не е задължително, може и да не са, но свободните агенти биха имали така повече свобода да работим и да изграждаме заедно с тях нагоре проекта. И малко страничен въпрос. Ти разработваш и политическа партия. Има ли общо футболния проект с нея? Да, политическа партия имам. Това е политически проект, който разработвам. Категорично футболният проект няма нищо общо с политическия. Да. Значи, следващия въпрос съответства. Зависим ли е твоя проект от БФС, ФИФА, УЕФА по някакъв начин? Не.
Както казах, ние сме абсолютно независими. Разработваме нещо, което не е предмет на авторско право, не е нечия собственост в футбола. Както дадох пример с музиката, че всеки оркестър може да свири както си иска Бетовен, така и в футбола всеки може да си го интерпретира или да си го прави, стига да не е в разрез с държавните закони, разбира се. Да, звучи много интересно. Идеите изцяло твои ли са? Абсолютно изцяло моя, аз съм любител футболист, от дете играя и мисля, че принципите в професионалния футбол и в любителския, поне що се отнася до тези мои реформи, които аз предвиждам, са абсолютно идентични. Те са плод и на мои анализи, и на мои виждания. Значи не стои никой зад тебе по този въпрос. Не, категорично не. Изцяло мой проект. И как възниква идеята за този нов проект? Ами аз отдавна съм така в голям емоционален разрез с днешния футбол. Недоволен съм от много неща. Това е абсолютна цензура от страна на FIFA и UEFA на ниво национални отбори. В клубния футбол е пълно с разруха, с корупция, с съдийски грешки. Аз съм човек, който изключително обича футбола и да го гледам, и да го играя, и въобще го обичам като материя. Футбол е едно изкуство, едно красиво изкуство, един проводник на любов, на човешки ценности. И ми е мъчно, че просто е корумпиран и изцапан с толкова много грешки. Разбирам. Допускат ли се досегашни професионални клубове да участват в федерацията? Да, може. Стига да искат, само че те, предполагам, на това равно равнище няма да искат. Трябва да стигнем да положим началото. Началото е така много трудно. И вече нататък, като се развият нещата, вярвам, че и спонсори може да намерим и вече много неща ще се случат. Началото е така трудно. Да. Според тебе, кои са най-важните реформи, които проявяват твоя проект, различен от досегашния футбол? Кои правят различен твой проект от досегашния футбол? Ами основното са тези игрови реформи, които казах, засадата. Дуспа при мен ще се дава изцяло за компенсация, а не като наказание. Това и с червения картон е същото. Червен картон, ако се дава, ще има право отбора да замени играча, който е изгонен, тъй като червен картон е наказание, наказанието е мярка по линия на вина, а вината е индивидуална отговорност. Тя не може да бъде колективна. Вярно е, че отбора е колектив, символично той играе заедно, но като символ на футбола и на това какво футбола символизира, а не на отговорността. Отговорността не може да бъде колективна. За да получи един отбор наказание, всички 11 играча трябва да се провинят в нещо. Не може един да се провини, а да страда целият отбор. Защото той като бъде изваден и отбора остане с човек по-малко, това страда целият отбор, което за мен е недопустимо, така че ако бъде изваден от играч, при моите правила, отбора има право да го замени. Логично, абсолютно. Какви видове матчове според теб ще се организират в случая? На този етап не толкова важни са залог някакви шампионски титли или нещо такова, повече демонстративни, не с такъв заряд, но не и някакви приятелски. Аз ще изискам от играчите, разбира се, да се раздават. Ние трябва да покажем интересен футбол, интригуващ. И къде ще се провеждат първите демонстративни срещи? Ще кажа, само да допълня, че това правило, което предвиждам да са максимум 4 бранители срещу 4 нападатели, ще отвори страхотно много простор, възможност за атаки, което би зарадвало публиката. Иначе до сега наблюдавахме един страшен тумор в футбола. Целият отбор да се събира в пенала, т.е. пред вратата. Това са 11 играча, които тотално задръстват и запушват целия простор. И това минаваше до сега за защитна стратегия. Не може това да бъде защитна стратегия. Защитата трябва да се прави с майсторство, а не с увеличаване на числеността. Тъй като за да има футбол нормален, трябва да има простор. Иначе какво, ако отборите бяха от 30 играча или от 40? Къде ще да има простор да се играе? Не може. Така че мисля, че футбола, освен честност, ще добие и много показност, много ще стане интересен за окото, така да се каже, и привлекателен за зрителите. По въпроса къде,
ще се търси стадион под наем. Вече ще се мисли. Зависи от бюджета, зависи от възможностите. Мен ми се иска на националния стадион. Добре, а как виждате въпроса с финансирането и прозрачността? Ами аз не крия, че съм говорил с инвеститори, но на този етап те искат нещо, което е започнато така по-видимо. Не искат да инвестират в идея, просто защото за тях това е нещо ново, неизвестно. И аз разчитам на любители на футбола, които наистина искат да има хубав и честен футбол в България и са готови да инвестират някакви дарения. Значи това според тебе е варианта за финансиране на БФФ? Да, както и мои лични средства, най-вече дарения и мисля, че всеки, който обича футбола, би искал да се случи по този начин, по който и аз. Това означава, че всеки може да подкрепи проекта и по какъв начин? Значи, един начин е чрез дарения. Аз ще направя един клип в YouTube. Той ще се казва Българска футболна федерация, на който ще упомена банкова сметка. И другото, с което може да помогне, е популяризиране. Наколкото повече хора човек каже, толкова по-добре. Да. Добре. Какви са перата, т.е. направленията за разходите? Значи основният разход в началото са хонорарите. Аз каня професионални футболисти, това не е някакъв аматьорски футбол, аз каня истински професионални футболисти. Сега вярно, че ще са на края на кариерата си, но пък за сметка на това ще са опитни. Нарочно искам по-зрели, по-опитни, за да не са примерно млади, защото младите нямат още опит и въпреки, че тези, които искам, аз ще са на края на кариерата, пак казвам, те ще са опитни и ще има какво да покажат. Така че едното перо за разходи са хонорарите, наем на стадион, реклама, това е най-скъпото перо, рекламата, интернет сайт, акомодацията на вече настаняване на играчите, транспорт, тези неща, екипировка и вече някои по-дребни неща. Абсолютно. Аз виждам вашият ентусиазъм и все пак искам да питам как се гарантира прозрачността при разходите на бюджета. Значи аз гарантирам, че всеки лев ще отиде по предназначение, ще се представят документи в интернет сайта и самите вече играчи, като споделят, че всичко е наред, мисля, че това ще бъде един добър атестат, че нещата са чисти, прозрачни. Аз се стремя винаги, каквото правя, да го правя професионално, издържано, честно и наистина обичам футбола и никога няма да злоупотребя с него. Да. Предлага ли БФФ мерки според тебе срещу футболното хулиганство? Да, това е един от водещите ми приоритети. Футболното хулиганство е изключително голям проблем. Ще ми се да стане като в Англия, там имаше голям проблем с хулиганите. Не знам как те го решиха, но там стана футбола такъв, какъвто трябва да бъде по целия свят. Наистина отиват хората на един театър, радват се, бащи, майки си завеждат децата да се радват на един спектакъл. Няма псовни, няма грозни неща, няма освирквания, всичко е толкова красиво, толкова издържано. Иска ми се и тук да стане така. И това, което предвиждам, дай Боже да стигнем по-нататък, е психологически пропаганда, психологическа пропаганда в тази посока. Това може би все пак е свързано и с местните служби за сигурност, но допълнителни въпроси. Има ли планове за международно сътрудничество или мачове извън страната? Да. И на клубно ниво, дай Боже да стигнем и до национално ниво. Футбол е международно явление, не е само на ниво България. Да, в този случай България ще стане международно популярна в случая. Да, аз разчитам и на съмишленици. Което наистина е голяма гордост за нашата страна. Разбира се, дай Боже да го развием. Дай Боже. Добре, и какво ще стане, ако БФФ се сблъска с натиска на БФС или ФИФА? Все пак това са организации с голяма сила и способност да пречат. Ами така е, но те не могат да ми попречат по никакъв начин, защото те особено FIFA и UEFA са се доказали като несъстоятелни.
За мен те са абсолютно корумпирани. Не говоря за кражби и такива неща, те са корумпирани от гледна точка на компетенция. Да. Особено в лицето на квалификациите за световни европейски първенства, където просто цари страхотна върволица от грешки и България беше една от най-ощетените страни. Ние се тюхкаме как не сме се класирали не знам колко години на световно, а истината е, че поне няколко пъти от 1998 година насам ние имахме топ отбор. Само че заради абсурдността на начина, по който са устроени квалификациите, ние нямаше как да докажем, че сме топ 32. Защо? Защото ние имаме една зверска конкуренция в лицето на елита на света. Ние се борим тук да се класираме с елита. Водещи отбори Франция, Германия, Швеция и така нататък. Докато, примерно, едни африкански отбори, едни централноамерикански, Мексико, там Коста Рика, едни азиатски отбори, една Нова Зеландия от зона Океания, това са зони и отбори с в пъти по-ниска и по-лесна конкуренция. И то са задължителни подарени квоти. Да, значи с две думи, според вас това не е законно и ще признават ли мачовете официално? Няма кой да не ги признае. FIFA UEFA не ме интересува дали ме признават. Пред държавата аз съм абсолютно законен. Да. FIFA UEFA не ме интересува дали ме признават. Абсолютно точно. Това беше днескашното събеседване. Благодаря за подробната информация. Желая ви успех. Да. Благодаря за в съдействието. проекта. Стискаме палци. Пак благодаря на всички самишленици, които подкрепят проекта, за това, че ще го подкрепят, независимо финансово или с популяризация. Ако някой има интерес да инвестира, може да се свържи с мен. България има много талантливи хора. Имаме футболисти, ние сме футболна нация, имаме традиции в футбола и хората, които обичаме футбол, трябва да се борим да го съхраним. Да, и този талант трябва да се развива в областта, която правилно се насочи. Да. Благодаря за вниманието. Всичко добро ви желая. Успех! На добър час.